Здравейте хора! В това видео нека кукам на какво се играем. Аре, 2-2-та, класиката. Но този път ще игра 2-2-та реали... Абе, да си помня да игра реалистик. Ще игра нормалните 2-2-та. Плея. И хора, коментарите напишете тук сто днес първия ден на сезона на кефи ли ви? Какво мислите? Зле ли е, добре ли е, много ли е зле, много ли е добре? Трябва ли Fortnite да се гръбна до главата? И днеска малко смених позицията на камерата, защото мога. И трябва да си оправя малко мониторчета, за да виждате. И е така. Още малко. На мен ми гледа добре. За вас няма много идея. Опа, не си го видял. Не си видял, че има. Да, удриш стената. Are you serious? Не съм serious. I'm Милянчо. Милиан 4. О, ти го запомни. Това. Nope. Да флипте. Именно, че винаги съм първи. Класиката. Не. Bad boy. Не. Класика. Искам класическото. Yeah, boy. Няма да спадне. Hello. Опа, тук този знак си играе без aim assist. И леко... тук се ръка да се куквам, само че не куквам. 100 и Star. Victoria. What you gonna do? What you gonna do? I can see ya. Здрасти. Какво става? Нищо не става. О, значи днеска те бият, а? Пускат ли ти? Не, аз тях. Отивам за тръбата ги почвам. А? Добре за тръбата, момче. И това вътре от този компютър има какво да прави. А, това става. Уби тръб, уби тръб. Добре. Дай,